съм равно дарение, дори аз съм по-скоро може би остава някаква самата, здраве. Това е така на Нямаме представител на там, защото ще направя дарение и сега ще го дам. Ще го дам в една кутия. И като те извикаме, ще дойдеш. Добре. Так, с него. Да. Добре. Ще го отвориш там на място. Здравейте! Само да кажа, че Невена сега ще направи откриване перформанс, което и аз не знам какво ще е, така че... Да, ето тук ще бъде. На този стол. Така че и за мен е изненада и за нашия екип. Сега ще видим какво ни е подготвила тя и после ще кажем някои думи за изложбата. Добре. Ами, здравейте всички! Сега да разкажа малко за това, което ми се случи в последните 3 седмици. Някакси си мислех за живота и за нещата и за това сега ще ви споделя много накратко какво измислих. Мисля, че е много трудно да полагаш грижи, да се грижиш за нещо е скучно, трябва да го правиш всеки ден и един вид си жертваш настоящето за някакво неизвестно бъдеще. И си мисля колко е по-лесно просто да оставиш нещата на самотек и някак си така да ги поеме живота и ентропията и каквото ще да става. И после се замислих, че всъщност има нещо, което е още по-трудно от това да се грижиш и то е да вземеш нещо, което вече е оставено на ентропията и е западнало и да се опиташ да го върнеш обратно към живота. И това мога да ви го докажа. Миналата година, горе-долу по това време, мисля, че беше Галин. Точно към мен беше насочено това, тази торба с коса и всъщност така се стигна до тази резиденция предните 3 седмици. Аз работих с косата на културните дейци, което го слагам в огромни кавички, защото няма доказателства за тази теория. Но няма и доказателства за която и да било друга теория, така че приемаме за даденост, че това е косата на културните дейци. Страхотна интуиция от негова страна, че той се обърна точно към мен с това предложение. Не знам, той няма как да е знаел, че аз обожавам коса. Не знам, на много хора ми е много гнусно дори да си помислят да пипат чужда коса, но на мен не знам защо много ми харесва. Първо, от малка съм фризьорка, не знам кога съм решила, но просто съм взела решение, че аз мога да постригвам. Спомня се, че постригах сестра ми с някакво много късо бритонче. А за колекционирането на коса имам подаръци, подарявали са ми плитки такива, когато някой си отреже косата. И в интерес на истината не бях правила нищо с човешка коса, но съм работила много с козя коса. И изкарах един курс по мотавчийство и с тази коса правиш нишка, нали, първо така предеш и после тъчеш. Не знам как да го пиша, докосваш се до живота. Такива неща от страна на Галин и останалите оттам просто ме впечатляват с някакси внимание към детайла, внимание към твореца. Това, че те работят с творци, те са точните хора да работят с творци, защото ние не се познаваме, не сме някакви близки приятели, нали, толкова дълбоки, но някакси са направили точно това. Още по-трудно от много трудното нещо. Те са взели една сграда, която известно време нищо не се е случило в нея, започнаме да се разпада и те... Не е работа за един ден да вдигнеш тази сграда до положението, в което е в момента. Реших, че там ще им трябват екстра много усилия, екстра много магия, така да се каже, и затова прибягнах към вудо и съживих културните дейци с помощта на косата им. Както знаем, косата съдържа ДНК. 7 културни дейца. В тях е вплетена истинска коса, човешка, да им помагат с
със своето вълшебно присъствие и за бъдеще. За мен е много важно нещо да изглежда барното, изместорене. И някакси всяко от тях, когато ги оформях още от купощата мрежа, ми зае някаква форма и то си беше абсолютно такова. Той е като детска игра, реално, нали. Всеки, който е играл на нещо, знае как нещата някак си произлизат от нищото по някакъв естествен начин. Точно като на игра това, примерно, е застанало по някакъв много изклиферчен начин и прилича на някакъв съвременен танцор. И нали, естествено, значи той ще е перформера. Предварително имаше каква да е идеята. Например, понеже знам, че тук е имало поети, писатели и направих този поет, който да държи това лище. А пък другият е, нали, едната ръка по-напред от другата и просто му сложих фуника в ръката и стана музикант. Нали, аз работя с парченца от, в случая, хартия и на големите фигурки им отделям много внимание, наистина с много парченца, пък малката фигурка някакси залепих 3-4 и вече стана готова. Но пък харесвам този малкия, който е единствения плешив мечтателят, който той ми се получи добре. Той пък е направен с съвсем различна техника от другите. Как да кажа, силно. Усещането е силно. Дори не съм сигурна, че това усещане се предаде в готовия продукт, колкото аз докато го правих, докато пипах и докато си избирах точните дължини, кичури и такива неща. За съжаление, някои неща остават само за твореца. Публиката не може да ги усети. Но пък тя усети нещо друго. Втората част е всъщност едно дарение, което искам да направя. Аз вече го направих, дал го на Дени и сега ще помоля да... Ама не знам какво има вътре. Тя няма представа какво има вътре. Тук да дойдеш. Там, ти ще добре. Да, просто ритуално, нали, да отвориш дарение. Добре, нали няма да изкочи нещо? Сега ще разберем. Така към... Да. О, какво е? Какво е? Дени, кажи на всички. Ами има ножица. Значи ще ви кажа... Не, няма друго. Това е. Добре. Ще ви кажа нещо за тази ножица, че тази ножица ми е подарък от майка ми. Понеже научих от хората на там, че човек трябва да прави саможертви в настоящето, за да може да осигури добро бъдеще. Искам да я връча на Дени, с което тя ще осъществи дарението, което тя вече разбра какво е. Разбрах. Ето тук между двата ластика. Реже ли? Реже. И вече имате коса от настоящ културен днес. Реално аз взех косата, която е давала живот на това място. И след като съм взела тази коса, аз трябва да върна нещо на нейно място, за да може това място да продължи да бъде вълшебно и да произвежда култура. И така, това беше... В един момент просто ми се стори задължително. Тя ми каза, досещаш ли си какво ще се случи? И ми показва пашката си и през цялото време на откриването, докато тя говореше, я гледах и си казах колко красива коса. Това е наистина усещаш как това е една част от човек, именно и по този начин, и смелостта и всичко, и това, че влага наистина сърце в и любов към хората, с които работи, към работата си.